Привет от мен! Това е моето второ видео за HTML5, в което ще поговоря за структурата на HTML. Като за целта съм си отворил Photoshop и сега ще създам нов файл, за да покажа по какъв начин изглежда структурата. Това видео е за напълно начинащи, така че не се притеснявайте. Можете да гледате и предходното видео, както и следващото, където ще навлизаме във все по-големи детайли. И така, структурата на HTML изглежда последния начин. Да кажем, че ето това е нашият документ. Ето тази скълъпена кутийка, нашия документ. И тук се намира нашият отварящ таг HTML. А пък някъде долу в дъното е нашия затварящ таг. Отварящият таг ни казва от тук започва HTML. Затварящият таг ни казва тук свършва HTML. След което започват две задължителни секции на документа, на всеки HTML документ. И първата е head, главата на документа. А втората е тялото на документа. Тези секции са абсолютно задължителни, така че без тях не може да се мине. Главата на документа се пише с този таг. Това е отварящия таг, който казва тук започва главата на документа. А пък това е затварящия таг, който казва тук приключва главата на документа. И в главата на този документ можем да вложим различни мисли, като например заглавието на документа, което се пише с тага title и казва от тук започва заглавието, след което пишем съдържанието на заглавието и затваряме документа с наклонена чертичка title. Така, да видим дали сега от тук всичко е ясно. С този отварящ таг казваме от тук започва HTML кода. С този затварящ таг казваме тук свършва HTML кода. HTML има две секции. Глава, първия зелен правоъгълник и тяло. А главата управлява тялото. В главата се съдържа информация за целия HTML файл. В главата можем да сложим, например, заглавие на този HTML файл, което заглавие откриваме с отварящ таг title, след което пишем съдържанието и затваряме с затварящ таг title, след което остава да въведем и тялото на документа с body, отварящ таг body и естествено затварящ таг body. Като с отварящия таг казваме от тук започва тялото на документа, а с затварящия казваме тук свършва, тук приключва тялото на документа. Като в тялото можем да вложим различни органи, например един параграф, който отваряме с отварящ таг P и затварящ таг P. Да вложим и, например, едно заглавие H2, отварящ таг H2, съдържание, затварящ таг H2 с наклонена чертичка. Втори параграф може да вложим, отварящ таг параграф, затварящ таг параграф с наклонена чертичка
И така нататък може да вложим всичко, което ни се иска. Всичко, което е в тялото, това, което ние виждаме в браузър. Например, сега ако влезем в някой уебсайт, да кажем в webseo.com, всичко, което виждаме тук, абсолютно всичко, то се съдържа в тялото на документа, без никакви изключения. По такъв начин работи HTML документа. Обаче, за да, как да кажа, да започнем въобще да пишем HTML, преди да започнем да пишем тези кодове, ние трябва да кажем на браузъра, че това е HTML документ, като това можем да направим, като въведем най-отгоре, преди HTML тага, декларация, която се нарича doctype. Декларацията казва на браузъра, това е HTML. Тя се пише по този начин, doctype, HTML, като тя не е чувствителна на големи или на малки букви. И в следващото видео ще поговоря за видовете декларации и каква точно е тяхната роля. До това видео да е било полезно. До скоро!